Здравейте, приятели! Днес е 24 февруари 2024 година. Имаме огледална дата. А когато имаме такива дати, енергията е изключително силна. Точно за това днес е и един прекрасен ден, в който да направим своите желания. Вземете един бял лист хартия, вземете един химикал и запишете всичко това, което искате да ви се случи. Запишете го в сегашно време. Все едно вече го имате и се е случило. След това сганете листчето и се опитайте да пресъздадете това чувство, което ще изпитате, когато вече имате тези свои желания. Бъдете щастливи, бъдете спокойни, точно така, както ще се чувствате, когато те се случат. Пожелавам ви наистина да се случи.